Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Сега разглеждаме една тема, която повдига Милен Георгиев в повече от един имейл, който се интересува от моето мнение относно размяната на позициите между Хамилтън и Ботас в последната Гран При на Унгария. Според така тезата, която защитава Милен, Хамилтън почти доброволно е дал третата позиция на Ботас, най-вече за да не се срещне отново с Себастиан Фетел на почетната стълбичка, защото след това, което се случи в Баку, отношенията между двамата са изключително напрегнати. Също така има и теория, според която Луис е дал третата позиция на Валтери, за да не бъде обезкуражен финландеца като цяло в битката си в настоящия световен шампионат. Личното ми мнение е, че Хамилтън при никакви обстоятелства не би направил подобен жест, за да не се срещне лице в лице с Себастиан Фетел. По-скоро Луис в последната година, особено след всичко това, което стана с Росберг и начина, по който Росберг си тръгна, след онази вечеря в Оксфорд, която е и така сближила в някаква степен Тото Волф и Луис Хамилтън след края на миналогодишното първенство през декември месец и дългия разговор, който са имали. Смятам, че Луис се опитва наистина да бъде един по-добър съотборник, най-общо казано. Като в крайна сметка и след събитията на Силверстоун, след отсъствието му от Трафалгар Скуер, той изпитва огромно желание да бъде възприеман и да работи по-искрено, по-открито с екипа си, с хората, които може би не всички от тях изказаха публично критиката си към това, което се случва, но тъй или иначе, според мен, при положение, че наистина оговорката беше да върне отново позицията на Валтери, той го направи, за да бъде в много по, как да кажа, комфортна среда и по-честен и към себе си, защото действително, ако той не беше върнал тази позиция, отношенията първо вътре в отбора от една страна щяха да са различни, второ отношението от страна на публиката щеше да е различно, защото тъй или иначе това щеше да излезе след края на състезанието. И според мен действието, което извърши Луис, първо му дава много по-добро, ако щете, собствено усещане и самочувствие преди решителните състезания, а от друга страна, може би в това, че Валтери ще бъде по-мотивиран, ще бъде и по-интегриран в отбора, също има нещо вярно, защото Валтери сега с много по-висока степен на доверие към Луис ще се опитва да му помага в следващите състезания. Така че мисля, че това, което направи, има по-скоро позитивен ефект тизъри и за него самия. Сега, ако се загуби титлата обаче, както каза и Тото Волф след Унгария с две или с три точки, това ще бъде изключително неприятно за всички в Мерцедес, изключително за Тото Волф, който избра един, примерно, много по-различен подход, от който онзи, който имаше на времето, Жан Тот. За публиката, според мен, това, което направи Тото Волф, е по-добрия жест, но дали действително това няма да провали в крайна сметка цялата кампания, предстои да видим, защото виждате в последните години при изравнените сили, които има между водещи пилоти и екипи, често пъти шампионата се решава с една-две точки. Така че от една страна поздравления за жеста и на Луис, и на Тото Волф, от друга страна опасения дали пък тази прекрасна картина, която наистина видяхме в Унгария, няма да доведе до един недобър резултат за тях. Защото в крайна сметка гледните точки към подобен тип събития винаги са две. Едната е свързана с това, че резултатът е най-важно и то остава в историята, а другата е с това, че това, което каза и Тото Волф, има по-важни неща,
от крайна сметка от постигането на титлата и както той се изрази за нас в Мерцедес, в най-малка степен не просто спечелването на победата и на състезанието имат огромно значение. Нашето участие, нашата спортсменска битка са на първо място. Така че темата наистина е много интересна и естествено ще има своя епилог в края на шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.